Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го веднага след победата на Левски над Хебър в Пазарджик с 2 на 0. Така че край, точка, баста, черната серия на сините приключи. Спряхме до 11 поредни шампионатни мача без успех и общо 12, ако включим и двубоя с Лудогорец за Купата на България преди нова година. Това, което очаквахме от, ако не се лъжа, 8 октомври, най-накрая, да, ти си много по статистиката касаем въпрос за негативни серии на Левски. Не дей да я вкарва се стрели в моя лагер. Радвам се, че потвърди. Какво се радва, че потвърди? Абсолютно неверни тези в момента изразяваш. Крайно по моята персона имам предвид. Да. Да, ти миля също като любимците си е унеправдан, си е да лаем там нещо да... Какво да лаем, бе? Чекай по-малко, по-спокойно малко. Радвай се с едно големи ехохан, не е по-давно успех от Пазарджики. Ми радвам се, след 11 поредни мача без победа. Исторически успех, най-после. Може да съм малко превъзбуден, че знам ли. Най-после. Добре. Най-после. Махна се, дано никога повече не се завърне тая серия. По възможност и да бъде обърната в поредни победи. Както има един закон в физиката, нищо не се губи, само се видоизменя. Така че ако може сега да я обърнем тази негативна серия в позитивна, да наредим едни, да кажем, 12 поредни победи, никак няма да е лошо. Така че да, имаме новина. Левски най-накрая победи. Надявам се от тук нататък. За мача не мисля, че има кой знае какво всъщност да се говорим. Хайде да го минем мимоходом. Тотална доминация на Левски през цялото време траяне на срещата. До към края на мача, сега не съм убеден дали и така завърши статистиката, но Хебър нямаха нито един удар към вратата на Левски, да не говорим за точен. Докато в герой за домакините категорично се превърна вратарят им Дебърлев. Ако не бяха неговите на моменти невероятни намеси, резултата можеше да бъде коренно различен и да не се трепери чак до средата на второто по време, когато падна и втория гол дело на Рикардиньо. Много, много рано можеше да приключи всичко в матча. Другото, което се заслужава да бъде отбелязано е, че аз току-що го споменах, Рикардиньо най-накрая се отпуши, вкара и двата гола, така че на него можем само да му пожелаем от тук нататък да не спира да поразява противниковите мрежи. Дай Боже, колкото може повече попадения. Левски действително има нужда от един изявен гол майстор, който да материализира усилията на целия отбор, защото и до момента положения не липсваха. Левски създаваше положения, но нямаше кой да ги вкара. Особено след контузията на Билал Бари, положението стана още по-тревожно и неприятно. Макар че Бари не беше типичният реализатор, но все пак създаваше доста главоболия за защитите на съперниците. Най-малкото ангажираше хора със себе си, освобождаваше пространства и действително неговата липса осезаемо се пролича. Надявам се Рикардиньо да успее да запълни тази празнина и не само това, да надгради в атаката на Левски. Видно е, че има отлично пласиране, знае къде да застане, това го демонстрира още в контролите между другото. Когато не показа някаква блестяща игра, нещо, както е модерно да се казва, вау, но пък винаги беше на точното място и успяваше да вкара голове. Ето, сега вече в официални мачове го направи, дано не спира. Та от самия мач мисля, че това са двете основни неща, които трябва да бъдат изтъкнати. Жоро, нещо... Нещо само аз смятам да поправя при 2-3 минути, защото каза, че не беше необходимо да се трепери до втория гол. Аз според мен не се трепереше до втория гол, защото нямаш къде да се трепери. Ти Хебър, я влязаха 2-3 пъти в наказателното поле, а не. Еми, да, но то е достатъчно един път да влязат някой случайен удар, рикошет, принципно си прав, да. Отиде, както се казва, коня оряката.
И имаме съвсем пресен пример за това нещо от мача с Пирин. Да, един гол и целият мач се обърна се. Ми, абсолютно. Така че то натискаш, вратарем спасява положение, в един момент вкарат ти един случайен гол. Да, сега са друго се да се го затвори с два гола, вече друг стан мача. Това имах предвид под терпение, че Левски... Иначе, честно ти кажа, така да си напомням, това, което ми напомни този път играта на Левски, без да прави някакви четки никому, се го помня, като беше преди 15-16 години, отново под ръководство на Мари Стоилов, когато си взимаше с лекота подобни гостувания. Ами аз искрено се надявам и вярвам, че Левски започва да набира скорост. Това се видя и в предния матч с Лудогорец, и сега. Сега вече когото пак каме, че се прекъсна тази черна серия, която няма как да не оказваше психическо влияние на футболистите на Левски. Когато се изправиш пред гола и знаеш, че на всяка цена трябва да вкараш, става много, много по-трудничко и търсене, ако мога да използвам такъв жаргон. Докато се надявам сега вече малко да падне това бреме от плещите на Рикардиньо, ако щеш, на останалите футболисти. Дай Боже, скоро и прям Уелтън, Роналдо да се отпушат, Цунами да вкара някой гол след корнер. При всички положения в идеален момент, то всъщност едва ли е толкова идеален момент след една изпоредни за мача без победа. Но беше много важно наистина колко се може по-бързо вече да се слага край на това чудо в историята на Левски. Като игра, пак казвам, с изключение на един матч и то на такъв терен, ние тогава го коментирахме. По-скоро трябваше да коментираме футбол на лед, отколкото нормалната игра, която познаваме футбол. Но с изключение на този матч с Черно море, мисля, че Левски така или иначе играеше стабилно, просто липсваше това, което стана днес. Макар че днес имаше доста пропуски, но все пак паднаха и два гола. И другото, мисля, за мача, Жоро, ако някакво да допълниш, да поприключваме. Да, не толкова зрителите. Абсолютно. Другото, което искам да отбележа, пресконференцията на Станимир Стоилов преди този двубой. Искрено се надявам да съм прав, че долових едни малко по-позитивни сигнали. При последния въпрос към Мъри, когато го питаха дали още ходи с нежелание на работа на Герена, този път вече отговора не беше категоричен, да, беше горе-долу, да, трябва да се подобряват нещата, което ме навежда на мисълта, че са започнали макар и с милиметър, че да се подобряват нещата, но трябва да се продължи в тази линия. Поне на мен така ми прозвуча. Искрено се надявам да съм прав, защото в предното предаване, посветено на Левски, степ на дълго и на широко коментирахме войната на Герена. Наистина... Не толкова на дълго и на широко, защото тя войната е доста многопластова там. За голямо съжаление, според мен, поне има включени и други такива участници в този процес, къде анонимни, къде полуанонимни, които дърпат така лодката към дъното. Ами, надявам се искрено пак да, ако трябва да продължа твоята мисъл, да изплува вече тази лодка и пак призвавам за това обединение, дано вече да има начинки да се случва то. И всички заедно да издърпаме Левски там, където му е място, защото на Левски място му е на върха. Нищо друго не може да устройва клуб като Левски с тая фенска подкрепа, която има Левски. Ето ги пак, то наистина, като се замисля, всяко едно предаване се повтарям по тази тема, ама как да не се повтарям? След 11 поредни шампионатни и общо 12 мача без победа, мине сектора за гостуващите фенове пак пръщи по шеловете. Във Фейсбук и всякакви социални мрежи пълват с платежни нареждания за дарения към сметката за НАП.
Няма такава любов, няма такава привързаност към клуб. А нещо уникално. Та всичко това просто задължава Левски да бъде на изконното си историческо място на върха и точно това са хората, които трябва да го направят. Наско Сираков като президент, Станимир Стоилов, пак не мога да кажа като треньор, защото той е нещо много повече от треньор на Левски. Като може би със сигурност най-обединителната фигура на Герена, човека с най-висок рейтинг сред феновете, Иво Ивков като изпълнителен директор, генералният спонсор, разбира се, четвърта страна, която предния път засегнах, и феновете, които винаги са се за отбора. Дали, ама ти знае се, че има и такива подмолни тежения, които пречат на тези процеси. Абе, Жоро, аз за това как? Надявам се да съм разчел правилно тия последните думи на Мари. Да, малко психологически звучиш. За това как? Надявам. Малко фройдистки звучиш, разбираш. Ими, да, ясно, да, ама вече гледаме да се фаним за най-малкото да... Да видим светлина в тунела, че наистина има... Ако се съди по днешния матч, има светлина в тунела. Че има обединение в сред силните фигури в Левски. Затова казвам, че ми направи впечатление. Дано да съм прав. И от тук нататък наистина всичко да тръгне в руслото на миналата пролет, когато Левски ще направи знаменития пролетен рейд без загуба тогава. До последния кръг, който всъщност беше и без значение поражението от Лудогорец, с печелването на купата. Ясно е, че сега трофей няма да има, но да поеме по този път. Да видим. Ще е интересна пролет.